Здравейте, уважаеми зрители! Започва Спорт в обектива. Гледате ни на живо в ефира на канал 3. Ето какво сме подготвили за тази вечер. Тази вечер в Спорт в обектива. Какъв стадион може да се построи с обещаните 100 милиона от премиера? Колко пари ще спечели България от турнира за Лигата на нациите, ако запази първото място в групата? Гост в студиото – икономистът Нено Ненов. Остава ли здраво стъпил на земята новия национал Кирил Десподов и готов ли е за мача на ЦСКА с Черноморе след контузията срещу Норвегия? България посреща Франция в Ботевград от квалификациите за световното по баскетбол в Китай през 2019. Какво направиха нашите момичета в днешния ден от световното по художествена гимнастика? Започваме по темите. Отново много спортен ден в България. Знаете, че сме домакини на три световни първенства. Имаме медал в художествената гимнастика. Бихме Франция на баскетбол. Волейболистите за сега губят от Иран на волейбол. Но след малко по всички тези теми, защото сега ще си говорим за пари. С голямо удоволствие казвам добър вечер и добре дошъл на нашия специален гост Нено Ненов. Добър вечер. Добър вечер. В нашето предаване рядко или почти никога не се случва да гостуват финансисти и икономисти, но тъй като премиера на България Бойко Борисов каза една много интересна сума преди няколко дни, когато беше на гости на волейболистите, 100 милиона, за да си построим ново кокетно стадионче, ако мога да го цитирам точно така каза, ако футболистите продължават да играят добре, което е чудо. Ние нямаме стадион и от години това ни е болна тема. Действително е така. Според мен тези афиширани от страна на премиера бяха по-рано правени подобни от други хора в обществените среди, когато стане въпрос за избори, преди кампания, по време на кампания, тогава обикновено се обещават такива неща. Какъв стадион може да си построим с 100 милиона? Ами, честно, 100 милиона какво? 100 милиона лева. Значи да. Той конкретизира, че става просто 100 милиона лева. Ами, стадион със сигурност, който няма да покрие всички лицензионни изисквания на УЕФА, като говорим за най-високата категория, четвърта категория, може да построим някакъв стадион някъде си. Според мен това не е удачно, тъй като икономически не би било издържано да построим стадион за 100 милиона, който след известно време ще трябва да реновираме, да ремонтираме, за да може да покрива все по така сериозните изисквания от страна на УЕФА, защото УЕФА почти всяка година залага нови и нови критерии, нови параметри, за да може съответно да се подобряват инфраструктурата на стадионите. Не говорим само за седящи места, не говорим за външен изглед на стадиона, а говорим и за създаване на търговска част. Все по-нараства така нуждата от места за хора в неравностойно положение. Това също е един от критериите на УЕФА, който въобще не трябва да се пренебрегва. Да не говорим вече и за тоалетните, които по нашите стадиони, меко казваме, отчаяваща картинката. Те са потресаващи. И нашите стадиони страдат от паркинг, с изключение може би този на Лудогорец, на който иде друг стадион в България да отидеш, ти няма къде да спреш. Което е страхотен проблем. Хората се движат с коли, да, някои използват метро и така нататък, но реално на Васил Левски, ако отидеш на матч, няма къде да си спреш колата. Така и УЕФА прави, между другото, редица компромиси с този критерий, касаещ паркоместата, тъй като той вече, предполагам, зрителите знаете, и платен от едната част на стадиона. И той съответно при голям матч, т.е. при посетители, които са над 40 хиляди, колкото всъщност е капацитета на национални 42 хиляди, доколкото 42 и нещо, 42 да. И нещо, да, според зависи, нали, от седящи, правостоящи, не би могло да поеме такъв брой автомобили, превозни средства, микробуси. Съответно, знаеш, че телевизията ходи с по-големи превозни средства. Представи си организация на фенове с автобуси големи, двуетажни. Въобще, това нещо... Центъра се блокира. Ние сме го изпитвали тук в София. Това да, и освен това, тук точно около националния стадион се супер трафика е доста сериозен и трудно е, нали, да въобще да се придвижиш до там с автомобил, ако говорим първо за пиков час и второ за двубой с някакво ключово значение. 100 милиона стряскаща сума. Звучи много грандиозно, 100 милиона лева. Нека в тази област, която вие сте специалист, да кажем какво точно може да се построи за 100 милиона. Какъв капацитет на стадиона?
на кои от изискванията може да отговори. За кое точно ще стигнат пари, къде може да се направи компромис. Тъй като вече говорихме друг път в нашото студио за зала Arena Armeids, на която също излезе доста пари. Но за стадион 100 милиона, колко са достатъчни? Ако говорим за бюджетни средства и т.е. за средства, които могат да се разпределят с лесна ръка, тъй като тези пари ще дойдат от централния бюджет, те ще дойдат от нашите данъци. Но от друга страна, ако говорим за чисто пазарно решение, т.е. някой външен инвеститор да дойде построи стадион, това сигурно през годините сме го гледали. Идвали са първо, ако си припомня да се върнем малко назад, Христо Тучков идва с испански инвеститори да построява стадион в Пловдив. Който трябваше да е национален. След което дойдоха едни немски концерни, IFES, ако не се лъжа се казваха, те също искаха на стадиона Славия да построят нов, модерен, да инвестират в него. Това също пропадна, защото тук пазара е малък. Тук един стадион не може да на икономически език да избие своята стойност, т.е. да се възвърне по някакъв начин инвестираните в него средства. Моето лично мнение по този въпрос е, че тези 100 милиона биха могли да бъдат използвани, за да се реновира и да се обнови националния стадион, тъй като това е една немалка сума. И благодарение на нея, съответно, ще може да покрием вече новите належащи критерии на УЕФА за четвърта категория. Именно да разширим паркоместата. Знаем, че в близост е прословутия стадион Юнак, където се провеждаше, можеха зрителите да гледат световното първенство. Там също може да се направи една зона за паркиране, която ще удовлетвори изискванията на УЕФА. Другото, което трябва да се ремонтират туалетните, за да може според изисквания всъщност за четвърта категория, за която ние би трябвало да се борим, защото тя е най-високата, искат на всеки само секунда искаха да има VIP места горе 5000, туалетните на всеки 1000 човека да има една брой туалетни, които обаче да са седящи места, да има такива за инвалиди, съответно да има разграфени сектори за инвалиди. И тези неща, според мен, с тези пари може да ги постигнем и другото, което е най-важното и което не знам защо в България, когато са строени стадионите, не са били покривани изцяло, т.е. се е правил само една козирка, така наречено на футболен език, само на централния сектор. Ако погледнем на Запад, дори... Скъпите билети. Да, разбира се, но ако погледнем на Запад, дори и съседите си покриват изцяло техните стадиони. Тоест, не само централния сектор, а въобще целият стадион е покрит. И по този начин ние спазваме съответно и критериите на УЕФА. От друга страна, ние трябва да променим осветлението, защото при едно закриване това осветление трябва да се разруши и да се направи ново. Тъй като също УЕФА имат изискване, осветлението да е не по-малко от 1400 лукса, както е, нали, за измерване на осветеността на стадиона. Добре, обаче от фенска гледна точка, мен ме е яд. Аз искам да имаме хубав стадион, на който да играе националния отбор, да бъде покрит, добре, да не е за 40-50 хиляди зрители, дори и за 30 да бъде, тъй като пък ключовите мачове, които пълна стадион, не са чак толкова много, които играе националния отбор. Как избиват на Филип Македонски II, македонците? Как си избиват парите румънците, които си направиха уникален стадион. Даже те, доколкото си спомням, нещо от сорта на 300 милиона Арена национална, нали, 234 милиона евро. Точно така. Да. Изглеждат впечатляващо тези. Стадион е невероятен, наистина, и той покрива абсолютно всички критерии. Първо, второ, от архитектурна гледна точка е много издържан, изглежда много добре и съответно на всеки един зрител би му било приятно да отиде на стадиона, дори и като зрител на някакво друго събитие, не само на футболен матч. Как ги избиват? Ами, това се избива с времето. Реално в момента, как да ти кажа, футбол е един маркетингов продукт. Тоест на стадиона си ти, ако нямаш обособена търговска зона, тоест ако нямаш така нареченото, ако го искаш, го кажи минимал. Хората да минават оттам, да пазаруват, т.е. по този начин ти да генерираш приходи, защото какво правим ние? Ние отиваме на каста, взимаме си билета на националния стадион и влизаме на стадиона. И не, и вестник за сядане си взима да не си изцапаме дрехите. Да. Това е единствената държава България, в която се продава такова нещо. За... Това е наистина много несериозно. Там всичките са с падащи седалки, нали, отиваш, но ти докато влезеш на стадиона, минаваш, имаш си фен магазин, имаш си обособени артикули с намалени и така нататък. Къде в София? Харчиш още пари. Да, но къде човек в София може да си купи оригинална фанелка на националния отбор на България?
дори за минали сезони, да ги направят с някакъв дискаунт, с намаление, както правят. Между другото, БФС доста адекватно почнаха да продават билети, т.е. с някакво намаление с предварителна продажба. Ако така направят и с други фенски артикули, дори с някакви книги, с някакви изписания, въобще може да се направи една маркетингова стратегия, с която хората, бидейки на стадиона, те да дават от своите средства, и по този начин стадиона вече да може да се изплаща. Това е логиката, която практикуват на Запад. От икономическа гледна точка, вярно ли е, че ако стадионът е хубав, седалките са чисти, има къде да изхарчиш пари, чувстваш се приятно, хората ще ходят само заради това, че ще се чувстват комфортно. Ще подкрепят отбора, дори да ни най-добре, ще има повече хора, отколкото на грозен, лош стадион, на мръсни седалки и така нататък. Това е може би косвен фактор. Прекият фактор винаги във футбол е била играта. Винаги, когато националният отбор побеждава или когато някой роден клуб също побеждава, фенската маса ходят. Но ако се подобри съответно инфраструктурата, действително ще почне да се пълни повече стадиона. Аз националния стадион, между другото, напоследък не съм го виждал пълен. Може би на юбилея на Христо Стоичков, на Димитър Аверлатов, но не напълно. А за вечното дерби от доста години, може би, вече не се е пълнил. Дори говорихме с Франция, когато беше матча, да, не се напълни. Не се напълни също, там имаше метеорологични условия, но... Нали... Които обаче ги изключваш, когато стадион е покрит. Разбира се. Не се влияеш от метеорологично. Разбира се, абсолютно, когато стадион е покрит, ти се чувстваш сигурен, комфортно на стадиона. Не те вали дъжд. Да, не те вали дъжд и не ходиш за дъждобран, защото те чедърите са забрани отдавна, нали? Но не ходиш с дъждобран, отиваш на стадиона като бял човек, дето се казва. В последно време националният отбор играе добре. Имаме две победи в Лигата на нациите, един нов турнир. Наскоро четох и ваша статия, имаше за парите, които би могъл отбора да спечели. Да поговорим и за това, тъй като от там също ще влязат свежи средства в касата на Българския футболен съюз. Точно което така. Е добре. Точно така. Самото участие всъщност на Българския футболен съюз, т.е. националния отбор, защото БФС администрира националния отбор, ще донесе 750 000 евро, т.е. около 1,5 милиона. Това е общия награден фонд и това става просто тук за лига. Защото те са на лиги, 4 лиги, лига А, Б, С и Д. А първата, естествено, тя получава... Най-много, защото са най-силните. Милион и половина, след нея милион, ние 750 000 евро и последната, точно така, 500 000 евро. Победителят дублира парите, т.е. ние евентуално като... живот и здраве, много ще съм щастлив, нали, да спечелим. Да си запазим първото място, защото без да, нали, така, да прозвуча критично, но имахме известна доза късмет в тези два двубоя, т.е. не надиграхме съперниците категорично, но все пак това е нещо, което съществува в футбола и ние ще удвоим съответно парите, ще станат 1,5 милиона евро, около близо 3 милиона, което между другото са сериозни сума, която може да влезе в БФС. Тъй като БФС в своята стратегия, наречена визия за бъдещето, е планирала за следващите 4 години, т.е. тя стратегията се планира спрямо мандата на сегашното ръководство, са планирали 4 милиона лева инвестиции, т.е. по милион на година. Т.е. тези средства един вид ще представляват 75% от общите инвестиции, която БФС смя да направи в инфраструктура, в подобрение, в изграждане на нови съоръжения. Другото, което е Лига, естествено, икономическото правило, пари при пари отиват, те ще получат допълнителни средства в плейофите. Б, С и Д няма да получат. Лига ще получат съответно победители 4,5 милиона, 3,5 милиона за второ място, за трето 2,5 милиона и 1,5 милиона за четвърте. Тоест, реално, от този, който спечели Лигата на нация, защото Лигата, която са най-добрите отбори, те всъщност от тях се излъчи носителят на трофея, защото има трофей в този формат. Той ще получи максимална сума 7,5 милиона евро, което за големите федерации това не е голяма сума, но примерно за нас едни 3 милиона са напълно добре дошли. И другото, което от стратегическа гледна точка, не само от финансова, във всяка една лига, победителят съответно се изкачва в следващия етап. Тоест, следващия път, когато се провежда тази Лига на нациите, ако ние сме първи, ще се изкачиме в Лига Б. Там парите са повече, но от стратегическа гледна точка отборите, които са на последно място, те ще изпаднат в по-долна дивизия. И един вид те така по-лесно ще могат да се класират за участие, без да минават през квалификационния етап. Това също не трябва да се подценява. Да, между другото, тук сте прав, защото изпадайки в лигата, където са Лихтенщайн, Сан Марино, Люксембург и така нататък, по-лесно може да си първи и да отидеш на европейското. Точно, да, това е. Където пък се генерират повече приходи. Да, точно. Ето това е, между другото. Да, това е така
може би така финансово издържано, ако някой отбор се прави такива сметки. Което италианците са царе на това. Сигурност, да. Благодаря за това гостуване. Надявам се, когато вече започне строежа на този стадион, отново да ни гостувате, вече да коментираме реално за това ще има ли България нов национален стадион, където да играят футболисти и да се радваме на техните успехи. И аз благодаря. Благодаря ви. Сега продължаваме с нападателя на ЦСКА Кирил Десполов, който ще бъде готов за предстоящия матч с Черноморе. Може би някой от вас не знае, че той получи контузия в двубоя с Норвегия, точно на националния отбор, но вече е готов и ще може да играе срещу моряците. Десподов сподели очакванията си за предстоящия матч на ЦСКА срещу Черноморе в събота. Всичко е наред. Така получих удар в коляното, нали, с железни бутони. Малко ми го цепна, но се оправи всичко, така че съм готов и съм на линия да помогна на отбора. Черноморе е един доста добър отбор, доста тежък съперник. Винаги играят, дават 100% от себе си, особено когато играят с отбори като ЦСКА, Левски и Лудогорец. Искат да вземат точки. Но ние така ще гледаме да играем нашата игра. Не мога да ти кажа какво ги превъзходваме. Това ще видите в събота. Имаме си план, който треньора го разговаря с нас. Ще го използваме в събота и мисля, че ще се получи успешно. Но наистина знаем всички, че ни очаква доста тежък матч, защото Черноморе са добър отбор. Наистина. За мен не е важно да стана голмайстор, важно е да помогна на отбора с головете си и асистенциите, за да спечелиме трофей. Така че дали ще стана голмайстор или не, това не е чак от толкова голямо значение за мен, защото все пак аз съм крило, не съм централен нападател. Имаме кой да вкарва головете, аз ще му подавам колкото мога. Разбира се, когато ми се отдаде възможност, ще отбелязвам голове, но не е на първо място това нещо. Всички сме искрени в отбора, ние всеки ден сме заедно, едно семейство сме. Не мисля, че някой завижда на някой. Всеки играе за отбора, помагаме си заедно, така че ЦСКА мисля, че има един много добър колектив и сме едно добро семейство. Нападателя вярва, че добрият старт на България в Лигата на нациите ще отвори по-широко вратите към класиране за Евро 2020. Разбира се, че вярвам. Мисля, че всеки един в отбора вярва. Ние ако не вярваме, защо тогава излизаме на терена и играем? Все пак играеме за България. Няма как да не вярваш. Всички го вярваме, всички го искаме и ще направим всичко възможно да се случи това нещо. Трябва да има резултати. Както виждате, почваме да връщаме хората на стадиона. Така наистина очакванията вече ще са много голями. Не мисля, че трябва да се притесняваме, а просто трябва да стоиме здраво стъпени на земята и да продължаваме да работим както работим до сега. Нямам проблеми за адаптация. Разбираме се всички перфектно. Настроението е чудесно там, няма караници, няма, всички се разбираме, така че не съм имал проблем с адаптацията. Според мен това е така доста добре, че изиграх два мача за националния отбор, официални. Аз съм благодарен на господин Хубчев, че ми даде този шанс да започна в първите 11. И така мисля, че се представихме на едно добро ниво. Виждате два мача, 6 точки, което е добре много. 21-годишният футболист е категоричен, че добрите изяви няма да го главозамаят и остава здраво стъпил на земята. Това мисля, че не само при мен го има, а при хора, които са извън футбола, които постигат някакви неща в работата си. Наистина тежко е и трябва да се опазиш от тези неща, защото човек, който не си е патил, не знае какво е. Мисля, че трябва да приемаш по-спокойно нещата и да гледаш по-обективно, не да мислиш, че като ти кажа 2-3 пъти ти си номер едно и вече да летиш, защото това няма да ти помогне. Мисля, че по-скромно е по-добре. И колкото по-малко се пише за теб, също така е по-добре. Десподов получи поредно признание за добрите си изяви през този сезон и спечели наградата за най-добър футболист на месец август.